От известно време приятели и абонати ни обръщат внимание, че не сме направили ревю на продукт за гладене. Мислех, че в днешно време гладенето е нещо непосилно за заетия човек, но се оказа, че греша и за това в днешното видео ще ви представим ютия с парен генератор на Philips от серията 9000 или модел PSG 9050/20. Устройството е висок клас и съм сигурен, че видеото ще ви е от полза, особено ако се колебаете дали да заложите на неговите услуги. Ако ти, който гледаш и все още не си дръгнал към банката, сега е момента да го направиш, защото това ни позволява да се развиваме в тази пълна с информация платформа. Хареси видеото и го сподели в социалните мрежи, за да можем да разширим нашата аудитория. Опаковката на уреда е доста голяма и първото впечатление е плашещо. Не се притеснявайте. Това се дължи на вниманието на бранда по отношение на протекцията при транспорта на уреда, а именно 2 слоя ВЛПП и укрепващ амбалаж в кутията. Дизайнът е семпъл и изчистен. С това тъгама е ограничена и уреда се предлага само в тъмно-сив цвят с златно-розови акценти. Знаем, че това е особено важно за дамите, които следят стриктно интериора у дома. Контейнер за вода е голям. В предната си част има заглючващ механизъм за ютията за по-леко пренасене. Обемът му е 1,8 литра и ви позволява до 2 часа непрекъснато гладене с едно зареждане. За разлика от него, ютията е компактна и лека с тегло от 970 грама, което е от полза при гладене във вертикална позиция. Дължината на захранващия кабел и мръкуче е еднаква – 1,8 метра, което дава възможност за по-голям работен радиус, ако сте се развихали в процеса на гладене. Максималната мощност е 3100 W, а времето за загряване е 2 минути. Парогенератор е пред нас и първото, което ни прави впечатление, е липсата на терморегулатор и това прави продукта иновативен. В предната част на гладещата плоча уреда разполага с ActiveSense. Вградена камера, подкрепена от изкуствен интелект. При поставяне на ютията върху дадена тъкан, тя автоматично я разпознава, а изкуственият интелект прецизно настроя температурата и нужното количество пара, за да получите перфектни резултати с най-висока степен на защита за вашите дрехи. Освен това има и технология Dynamic Q, която разпознава движението на ютията, освобождава пара автоматично или я спира в момента, в който я вдигнете. Philips са се погрижили и за силно намачкани дрехи и упорити гънки, като са заложили на максимално налягане от 9 бара, постоянен дебит на парата до 180 грама в минута и интензивни парни удари с 750 грама, които ръчно могат да се освободят от спусъка на дръжката. С натискането на спусъка 2 пъти бързо се активира функция за допълнителна пара, при която устройството извършва 3 мощни изпускания на пара. Всичко казано до момента прави парогенератора абсолютен шампион сред конкурентите, но не завършваме с това. Гладещата повърхност с наименование Steam Glide Elite е направена от неръждаема стомана, която е двойно по-устойчива на външни механични влияния от стандартната алуминиева плоча. За гладкото движение на ютията отговаря 6-пластово покритие с титанов слой. Продължаваме с функциите. При използване на ударната пара, този тип уреди са шумни. Този обаче има филтри за редуциране на шума, като производителят твърди, че мощната пара няма да наделее над обичайните звуци у дома, като говор, музика, телевизор, което ще тестваме. На всички ни е позната тревогата по път за работа, дали сме изключили ютията. Уредът предлага опция спокойствие чрез функцията за самоизключване, ако не го ползваме. Като всеки продукт от висок клас и при PSG 9050 имаме филтър за декалцификация, като генератора ви уведомява с звуков сигнал и светлинен, кога трябва да бъде почистен. Тази функция удължава експлоатационния живот на уреда, предотвратява запушването на отворите на гладещата повърхност и повишава енергоефективността му. Преминаваме към теста на уреда. Предупреждаваме, че не сме от хората, които могат да гладят добре, затова не се впечатлявайте от некоординираните ни движения. Последователността, в която сме ги гладили, са от по-трудно гладещи се към по-нежни, като тестовете бяха непосредствено един след друг, без да чакаме плочата да изстине.
Първата проба я направихме с намачка на тениска с 100% съдържание на памук. Впечатление прави плавното движение на ютията върху дрехата, нещо като аквапланинг. Втората тъкан, която гладихме, беше лен, на който предварително направихме гънки с генератора, защото нямаше такива. Третия тест беше гладене на коприна, която предварително намачкахме, както постъпихме и с следващите две тъкани, които обработихме, а именно хастар и тюл. Стигнахме до съветите при експлоатация и поддръжка. Първият и най-важен е да не гладите щампи, защото това би объркало ръда или би увредило щампата, както и плочата на ютията. Втория, да внимавате когато ръда генерира пара, да го дигате внимателно, защото парата е силна и топла и по време на тестовете Мартин се изгори няколко пъти. При почистване на филтър се уверете, че уръдът е изтинал, защото може да се изгорите от натрупаната пара в генератора. Винаги следете нивото на водата в резервоара да не пада под минимума. В общи линии няма какви други съвети да ви дадем. Главно защото уръдът е изключително интуитивен и няма много строги специфики при неговото използване. Парогенератор е предназначен за работа с чешмяна вода. Но ако се намирате в регион с силно варовита вода, е препоръчително да смесвате вода с 50% дестилирана или демилизирана вода за удължаване на живота на уръда. Изрично Philips обръща внимание да не добавяте препарати за декалцификация. За най-добри резултати при силно намачкани дрехи използвайте ръчния режим, чрез непрекъснато натискане на спусъка отдолу на дръжката, като движите ютията върху тъканта. При гладене на коприна и блестящи синтетични тъкани се препоръчва да натискате спусъка за пара непрекъснато докато гладите. При използване на ютията в вертикална позиция натискайте спусъка за пара и докосите леко дрехата, която гладите. Ако имате нужда от голямо количество пара, може да се възползвате от функцията Max. Тя се активира чрез натискането на бутона за включване продължително за 2 секунди, докато индикаторът не светне в бяло. Опцията се самоизключва след 15 минута или може да се деактивира ръчно по същия начин, по който се активира. Почистването на филтъра е нужно да се извършва поне 2 часа след последното използване на генератора. Изключете уръда от електропреносната мрежа, след което подлагате под филтъра съд с обем от поне 10 мл. Изсочвате водата в съда и връщате филтъра обратно. Постарахме се да направим адекватен и обективен тест и в заключение можем да кажем,
че парогенератора наистина изпълнява задълженията си перфектно. Друг е въпросът дали стандартната му цена от 1500-1600 лева би удовлетворила вашите нужди, затова оставяме преценката на вас, което ще се радвам да срещам в коментарите.